Тия момчета са яко екипирани обаче. Тия момчета имат буквално ядрена бомба, брат. Ти виж ли са... Брюс на 90 градуса надясно, да, точно там има един. Радо, откъде ме е за малко? Еми скри се вече. Защо хубаво да пазим периметъра? На където аз гледам беше. Но проблем е, че е дъмфайр, моето. Оф, да, то ти трябва да си ебати късметлията да стане това. Разбираш, че те трябва да влязат в него и пак ще е трудно. Искам да си пробвам късмет. Не, момчета, елате така. Така, Радо, 1200 метра не е чак толкова далеч. Ой. На време влязохме. Как се късмета? На време влязохме, добре жив си. Аз жив ли съм, да. Чакай, някой от тях има ли поранче вече почнах да вярвам в това? Абе, живи ли сте? Да. Всички сме окей от 18. Много се радвам, че има тази пещера тук, защото че така сме супер добър човек. Гледайте тъпия джавър, моля. И баси. Йо, ето! Това е най-хай-тек нещо фарма. Да, така, това е най-хай-тек нещо фарма, който съм виждал. Иха. Това е RTX. Момчета, Голям RTX. чакаме и пазим периметър, знали. В смисъл, даваме му 5 минути, ако не се е случило нищо, качваме се по колите и се надяваме да не умрем. И правим Колите дъгърите вече не са скейп. коли малко. Ами, чакаме. Това е дали си тука? Не много. Еми,